Тази седмица продължава празничните прояви, посветени на деня на община Тунджа. На 12 април има най-много събития в празничната програма от 10 часа. В авиобаза Безмер децата на Тунджа ще гостуват на авиобазата за Международния ден на авиацията и космонавтиката. В 11 часа в Народно читалище Просвета 1910 село Тенево. В рамките на Тунджански литературни дни ще се проведе среща с тунджански творци под надслов «Кафе с автограф». Отново в 11 часа в зрителната зала на село Галчево концерт на социалните услуги под надслов «Великденско настроение». Очакваме там в Калчево на този концерт да присъстват около 150 потребители на социални услуги в нашата община. Тези дни по празника вече станаха традиционни и този концерт на социалните услуги, както сме го нарекли. В същия час от 11 часа в Народно читалище Зора 1928 Ханово, фолклорен ансамбъл Тунджа ще изнесе концерт «Тунджански напеви». От 18 часа в Народно читалище Светлина 1928 село Скалица концерт на Вили Русева под надслов «Любима тунджанска земя».